Новите възпитаници на литературния клуб Касталия към Общинския детски комплекс във Варна посетиха за първи път регионалния център на БНТ, за да открият тайните на медийния свят. Гостуването беше част от програмата на клуба, която запознава младите автори с приложната страна на словото, журналистиката и медиите. Учениците разгледаха новинарското студио, апаратните и редакциите, в които се подготвят ежедневните предавания. Екипът на БНТ разказа как се създава репортаж, от идеята и събирането на информация до заснемането, монтажа и излъчването в ефир. Учениците, които развиват уменията си в писане на художествени и публицистични текстове, видяха и как могат да ги усъвършенстват. Това не е еднократен акт, това гостуване. Госпожа Светлана Ганчева е техен ментор от много години. Те са имали възможност да се явят на конкурси и да проверят това, което са научили. Спечелили са, така мога с гордост да кажа, големи национални награди, също и международни отличия. Със сигурност писането за медии би им помогнало най-малко от гледна точка на правописа, пунктуацията, грамотността и най-вече структурата на текста, начина по който се структурира, се изгражда един текст. Посещението предостави възможност на младите журналисти да усетят професията отблизо и насърчи интереса им към медиите. Те активно задаваха въпроси за естеството на работа, техниката и предизвикателствата в професията. Какво ви беше най-интересно при обиколката тук? Това колко много камери има, осветлението, също така това как водещия може да си чете текста от аутокюто. Множеството камери и хора, работещи зад целият процес на създаване на новини и всъщност самата работа. Звучи ми интересна частта с монтажа и писането на текстове и новини, така че смятам, че може би ще се развия към тази сфера. Децата, които правят вестник находки като част от дейността на клуба, редовно пишат новинарски и творчески материали. Това е практическа школа за младите автори. За тях посещението беше естествено продължение на усилията им да се развиват в писането и журналистиката. Проектът Находки стартира през 2019 година и до момента нашите възпитаници са имали невероятния шанс да работят винаги с колеги от медиите във Варна. В клуба има деца от 2 до 12 клас и ние се учим на спецификата на творческото писане, на създаване на текстове от различни жанрове. Участваме в множество национални конкурси. Запознаването на учениците с ежедневния ритъм на обществената телевизия има важна образователна функция. Дава им възможност да се измерят собствените си умения с професионалните стандарти, за да разберат отговорността, която носи всяко публично изказана дума, независимо дали е публикувана или излучена в ефир. За да е един добре подготвен журналист, според мен първо трябва да е преминал съответното обучение, което понякога отнема и години. Посещението приключи с обмен на впечатления, а младите автори си тръгнаха с по-ясна представа за дисциплината и професионализма, необходими за работа в медиите.